Господин кмет, господа общински съветници, за трети път се прибирам вечерта у дома. Платил съм си зелена зона, както вие пожелахте. Регистрирал съм се, сменил съм си дори личната карта, за да съвпада с адреса. Трета поредна нощ аз се прибирам у дома и няма нито едно свободно паркомясто. Разбирате ли? Нито едно. Какъв е смисъла на тази зелена зона, ако няма къде да спра? Ето показвам. Това са коли, които в момента 1, 2, 3, 4, 5, които са абсолютно в противоречие с закона и са спрали хората така, защото няма къде да спрат. Не ви ли е малко съвестно? Не ви ли е малко неудобно да тревожите така гражданите? Цял ден съм бил на работа и искам да се пребера да спя. Не искам да обикалям като малумен блоковите на 3-4 блока разстояние. Показвам ви. Кола, забранено. Кола, забранено. Всички тези коли тук от тая страна на улицата са забранени. Няма да ви кажа кой е блока, да не ви тръгобявате хората. Но ви казвам, вие просто сте направили една голяма мърлевщина, на която вече не издържат нервите на всеки един от нас. Виждам съседи ежедневно правят това, което аз в момента правя за трета поредна нощ. Пребирали се до 5 часа, окей, има къде да спра. Върнали се в 6, край с мен. Мога ли да обикалям аз квартала, хайде да кажем, за емисиите, които уж искаме да сме екологични. И как сме екологични, господа? Как? Господин кмет, как сме екологични, като аз изхабявам една туба бензин да обиколя 3 блока? Хайде, сега съм на трети блок. Гледайте какво става. Коли. Тук има 2 коли са спаркирали на инвалидно място. Гарантирам ви, че това не са инвалиди. Това са хора, които просто няма къде да паркират. А от друга страна, тук може да няма инвалиди въобще. Тоест, вие сте взели 2 паркоместа за инвалиди, без въобще да се информирате има ли инвалиди, няма ли инвалиди в този вход или блок. Начертали сте места по закон? Ами проверете, мамо стара, проверете има ли тук инвалиди, няма ли, да може 2 семейства още да спрат. Или главният план работи. Дайте да глобяваме гражданите. Ще им вземем по 50 лева, 55 на година и после ще продължим да ги глобяваме всяка вечер, защото сигурно 50% от нас няма къде да спрат. Гледате ли какво става? Ето ви коли в нарушение на третия блок. 4-5 коли пак, които са в нарушение. Какво да направят тези хора? На космоса ли да спрат? Питам ви. На космоса ли? Не ви ли е неудобно малко с тази зона, която вкарахте без въобще да сте подготвени да се погрижите за хората, които ви плащат заплатите? Не ви ли е малко неудобно? Малко ви е неудобно, ще ви кажа, ама ако не ви е неудобно, ще ви стане, защото ще правим протести до дупка. Ще ви притесняваме и в общинския съвет и ще говорим на микрофончето и занапред. Защото не се изтърпява. Не се изтърпява. Ето съм пак пред нашия блок и сега ще наложи и аз да спра неправилно. И като се събудя сутринта, не само ще съм работил цял ден като луд. Хиляди килограми съм преместил днеска на ръка, но ще трябва и да платя глоба, защото най-вероятно ще бъда глобен там, където смятам да спра. А именно, ето тук, нъгълчето. Друг начин няма, дами и господа. Няма, разбирате ли? То е една голяма отвратителност тази, която вие сте направили и която ни предлагате. Голяма отвратителност. Хайде, чао, приятна вечер на всички. Чао!